Айде и ние да дойдем и ние на Сините езера, как сме обещали, че скоро не сме идвали. Пролетта май или миналата година идвахме. О, тати. На кое? О, виж, че е заградено, не може, тати. Виж, само големи хора. Айде, ела да видим. Какво има сега? Има ли някаква нова придобивка? Някаква нова животинка да видим, тати, дали има? Къде? Фото. Ева първо да почнем от тук и после ходим на нагоре. Ева, тати. Айде, какво има? Кокошчици и ние си имаме кокошчици на село. Ама тия са някакви други породи. Я гледай какви породи има. Не, тати. Яла има джинки. Та порода джинките поне ги знам. Какво е това? Хайде, тати. Майк. Хайде, тати. Тия джинки. Някое яйце за разплод. Зайчета им. Това са тия големите, великаните сега. Това да видиш зайчетата, дай. Я да имаме камилите, има. Ще ни плюват ли? Нема ли да ни плюват? Я имаме щрауса. Виж какво е щрауса, тати. Гледай щрауса, нема се доближаваш, че това човката му много силна, тати, направо кине месо. Да знаеш. Ето, щрауса, това наши големи яйца с нас са мали. Тук преди беше май един, не съм виждал тия, 2, 3. Не, тати, това нашка силно рита, гледай колко му е дебел кръка. Пази се, че ще клюцне през мрежата, верно. Ала Камила цивка, къде ги викаш ти? Ано ска ламя. Ламя ли беше? Какво беше? Какво се каже? Ламя. Не така, не плюй се, що ще плюв начало там. Ще те плювне, чак от там ще те плювне, да знаеш. Нинги е жега завалите, гледай как лежат. Един часа топло, късния, ама те поне какво сме обещали. Го спазваме, тати, сме по-обещал. Тати си е спазил на обещанието. Се скотава това там. Але гъска. Тук околата гъска сигурно с нас. Яйца вътре. Носи сигурно манинки. Това ти са някаква дива, не знам. Не гъска, тати се обърка. Това някаква дива патица. Яля тук други ламя. Мани и че папкат, тати, папкат. Адиме, виме, вземе храна за рибките. Да вземе храна за рибките. Мани. Тук ми е лепът на нещо, имаше пчели и уси, тати. Нимай да нема пчели и уси, че ми е лепът имаше пчели и уси. То от трабанката ли бех. Пази се. Снимам, тати, да. За един момент да видиш какво кара. Какво да видим? Тати, ще спираме видеото, сине, видеото стана 5 минути, сине. И да искаме не много качиме, после стана 5 минути, тати. Кажи лек ден на всички, това е от нас, живи и здрави. Хайде, тати. Така, тати, браво. Лек ден, това е от нас, живи и здрави, приятна разходка, живи и здрави.